Какво правите бе, деца? Какво правите, я разкажете? Храните? Лебеди. Лебедите и патенцата? Да. Къде? В Цюрих? В Цюрих. До гръцката църква? Да. Трябва да видим как се казва тази река. Рекичката как се казва? Ела по-насам. Ела да вас снимам. Ела по-насам. Ела да вас снимам. По-близо, Ник. Ела по-близо. Давай. Нико, ела по-насам да снимам, бе, момченце. По-бързо, че ще свърши камерата. По-бързо. Ела насам да снимам. Кажи нещо в камерата. По-бързо. Защо храниш патенцата и лебедите? Браво! Защото сме добри! Айде, стоп! Стоп! Да се видя и аз! Пауза! Айде, хвърли нещо, бе! Хвърли, бе!